Българската национална телевизия представя игрален филм. В една далечна страна, покрита с джунгли, пълни с диви животни, живяло осиротяло момченце. Било сам само на света. Нямало майка, нямало баща, нито семейство. И дом нямало. Но знаело, че колкото и да е труден животът, приятелството винаги го прави по-лек. Тази история разказва как то намерило приятел. Моят слон Лъки. Thank you.
Долу, Лъки! Кликни! Хайде! Хайде, Лъки! Ставай! Надясно, Лъки! Надясно! Надясно! Тръгвай надясно! Надясно! Върви надясно! Надясно! Върви надясно! Не наляво! Надясно! Не, Лъки! Добро, момче! Точно така! Обърни надясно! Не наляво! Казах надясно! Надясно! Върви! Не натам! Наляво! Браво на теб! Точно така! Добре! Пак надясно! Надясно! Браво! Наляво! Сега надясно! Това ни е за късмет, Лъки. Хайде, по-бързо! Добър работник е! Много е малък, ти също. Ела след няколко години. Няма пари, само храна. Кротко, Лъки, може ли да си толкова лаком? Не ни плащат много. Виж мен, я малко и ми стига. Ти си вечно гладен. А сега, шефе?
Съжалявам, няма работа. Приключихме тук. Какво да правя? Слон, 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 кой е виждал слон? Много, много е голям. Ще се справим. Дай ни работа. Не става. Да помогнем? Не. Виж какво намерих. И аз съм гладен. Ще се оправим, Лъки. Ще видиш. Лъки, намерихме работа. Стой, стой! Назад, назад! Вдигни го! Вдигай, вдигай, вдигни го! Разбира ли те? Приятели сме. Еха! Oh.
Приключихме. Свободни сте. До година пак. А работата ни? Сезонът свърши. Не знам какво да правя. Идва зима. Какво ще ядем? Най-добре идете в града. Не. Там парите никнат като гъби. Баба ми е разказвала, че в града няма нищо. Не е така. Имат всичко. И имат пари. Слушай ме, момченце. Нали ти трябват пари? Трябват ми пари. И на Лъки му трябват. Идете в града. Не искам да ходя в града. Всички искат. Ей, дръпни се, хайде. Назад, назад. Ставай. Не, Лъки, това е за утре. Не, Лъки, Лъки, не. Не дей, Лъки, не, Лъки, не дей. Добре. Вдигай! Вдигай! Носи! Пускай! Назад! Браво, добро момче! Какво има, Лъки? Вдигай чувалите! Ела насам! Не, Лъки, не.
Върши си работата, трябва да работим. Не, дей така! Стига! Веднага ела насам! Какво правиш? Това не е игра. Ела насам, Лъки, ела! Така ще ни се карат. Престани! Веднага ела насам! Ела, казах! Не! Ей, какви ги вършиш? Извинявай, без да искам. Ти го направи. Сега разчисти. Извинявай. Може да ме уволнят. Видя ли, Лъки? Загазихме заради теб. Стига, Лъки, не дей! На работа, хайде, работи! Давай! Вдигай! Пускай! Не спирай, Лъки! Стой! Стига си я зяпал! Къде тръгна? Не тичай, Лъки, не тичай! Какво ти става? Лъки, не дай! Лъки, чули! Назад! Назад! Лъки, назад! Лъки ли се казва? Къде са майка ти и баща ти? Заминаха да работят. Живеех с баба, но тя почина. Нямаш ли братя? Сестри? Не, само Лъки. Назад! Назад! Кенди! Назад! Назад! Лъки, хайде, работи! Кенди, работи! Кенди, хайде, работете! Бързо! Хайде, вдигай! Ела, ела, вдигай! Кенди, работи! Хайде! Стига, Лъки, не дей, стига! Ей, Машо тук. Уволнени сте. Престани!
Ей, Кора, елате да видите. Страшни танци. Ей, елате. Прави като мен. Сега назад. Вдигай високо крака. Хайде, Лъки, вдигай. Размахай го. Браво, точно така, размахай го. И клати глава, завърти я. Върти така главата, завърти я. Да, Лъки, браво. И пак крака. Размахваш и клатиш глава. Вдигай крака и върти глава. Браво. Много добре, Лъки, браво. Раздрусай главата, Лъки. Браво. Прави както те учих. Размахваш крак и клатиш глава. Захарна тръстика, заповядайте. Той танцува. Той е невероятен. Той е Лъки! Какво виждаш там? Виждам слон. Аз виждам лесни пари. Да, какво? На около 5 години самец с прекрасни бивни. Е, колко даваш? Той е танцор. Той е художник. Той е Лъки. Къде е баща ти? Отида за храна. Хубав слон. Да, много. И е талантлив. Обади ми се. Академия за изкуства. Лъки, бързо! Ела, Лъки! Бързо, бързо! По-тихо. Захарна тръстика.
Лъки, не бързай! Какво видя? Какво видя, Лъки? Не е тя. Захарна тръстика. Захарна тръстика. Захарна тръстика. Захарна тръстика. Захарна тръстика. Ето ги. Сержант, аз съм данъкоплатец. Този слон много ми пречи. Плаши клиентите ми. Ей! Ей ти! Слез от слона! Слизай! Лъки, тръгвай! Бързо! Бързо! О, не! Стой, стой, стой! Внимавай! Стой! Давай, Лъки, давай! Ей! Не! Стой! Спри! Чакай, спри! Ей, насам! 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 По-бързо! Давай, Лъки! Бързо, бързо! След нас! Давай, Лъки, тичай! Тичай след нас! По-бързо, след нас! Стой! Казах ти да спреш! След нас! По-бързо! Насам! Насам! Бързо! Хайде! Лошо се удари. Приятелят ми е лекар. Така ли? Да! Я, дай да видя. О! Не искаш да се влоши и да умре, нали? Не. Тогава, ела с нас. Хайде. Хайде. Ела, Лъки. Ето. Хъпни. Май си гладен. Лъки, ще се оправи ли? Бъди спокоен. Сигурни ли сте? Това ми е работата. Ще ви скрием някъде по-далеч от полицията. Елате. Пристигнахме. Може да поспите. Хъпни, хъпни. Ето. Сега може да поспиш. Трябва да се върнем при реката. Нека се стъмни, да не ви хване полицията. Първо си наспи. Ще полегна за маничко. Добре.
Какво ще правите? Нищо. Ще стоим тук. Бъди спокоен. Ще стоим и ще храним Лъки с банани. Той е жаден. Тогава ще му донесем вода. Добре. Ела. Върви! Не се опъвай! Хайде! Качвай се! Хайде! Не, Лъки! Тъп слон! Оставете го! Качвай се! Стигай си, викал! Не! Не! Оставете го! Качвай се! Не дейте! Не! Оставете го! Давай! Върни се! Пуснете го! Хайде! Не! Не! Качвай се! Качвай се в камиона! Хайде! Качвай се! Дръпни го! Още малко! Давай! Глупав слон! Качвай се! Не, Лъки! Не дей! Давай! Качвай се! Хайде! Мърдай! Мърдай! Назад, Лъки! Назад! Ей, спри! Ела насам! Назад! Спри го! Не! Качвай се! Млъквай, хлапе! Някой ще пострада! Да носте вие! Давай, Лъки, давай! Стига! Хайде, качвай се! Качвай се! Леко, леко, леко! Стой, стой! Спри! Бягай, бягай! Стойте! Спри го! Връщай се! Спри! Стига, де! Академия за изкуства. Академия за изкуства. Тук ли е този човек? Изчакай. А, танцорът. Добре дошли. Влизайте. Нека да му прегледат кръка. Докторе? Кожа и кости си. Гладен ли си? Не съм. Искаш ли сладолед? Добре, дай да видя.
Лъки, вземи я. Хайде, Лъки, можеш. Вземи я, хайде. Лъки, знам, че можеш. Лъки, вземи я. Хайде, Лъки, ще се справиш. Вземи четката, хайде. Остави на мен. Хайде, хвани я. Сега рисувай. Рисувай, хайде. Рисувай. Там, там. Чудесно, браво. Надолу, надолу, бавно. Много добре. Добро, момче. Надолу, бавно, бавно. Чудесно. Браво. Удрей, удрей! Не, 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 не се прави така. Първо стъблото. Нагоре, нагоре, нагоре. Стоп. Рисувай. Не, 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 не. Спри, спри. Нека рисува както иска. Трябва да нарисува цвете. Защо? Защото това купуват. Ясно. Дръж! Дръж! Рисувай! Рисувай! Нагоре! Нагоре! Браво, Лъки! Добро, момче! Стой, Лъки! Стой тук! Лъки, стой! Не, стоп! Там е за майстори и художници. Това Кенди ли е? Виж, Лъки, картината ти. Цена 20. 600. Леле, това са много пари. Продадена, продадена. Цена 5. Май по-добре да рисуваш цветя. Ти какво правиш тук? Учи се да рисува. Рисуването е за професионалисти, не за аматьори. Кой е аматьор? Ти. С Лъки се стараем. Браво! Стойте по-далеч от мен и слона ми. Защо говориш така? Тук ми харесва. И не искам да стане като миналия път. Ще видят те, нали, Лъки? Не бързай, Лъки.
майстори-художници. Стой! Не си за тук! Да, знаем. Ела, Лъки. Не се оплаквай. Аматьорите спят тук. Нагоре. Много добре. Браво. Нагоре. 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 Много добре. Хубаво стъбло. Сега нарисувай цвете. Дръж. Нагоре. Кръг, кръг. Кръг. О. Не. Спри, спри. Не блъскай. Спри. Сега се упражнявайте. За стъблото казвай нагоре, нагоре и стоп. А за цветето ще му казваш кръг, кръг. Нали? Добре. Хайде. Хайде, дръж. И рисувай. Ако искаш при Кенди, нарисувай цвете. Рисувай. По-бавно, по-бавно. Не така. Не можеш ли да нарисуваш цвете? Стига, Лъки, и спри. Не дей. Дръпни си хубота, Лъки, не. Каква бъркотия? Урокът приключи. Какво ти става? Дръж се професионално, моля те. Нагоре, нагоре, Лъки, нагоре. Да, Лъки, браво. Хайде, Лъки, ще успееш. Стъблата, после цветовете. Не е зле, а? Но дали ще го повтори? Ще го повтори, обещавам. Виждам, че има напредък. Благодаря. Да, но му липсва дисциплина. Не мисля, че е готов. Нека да проверим. Включи го в шоуто. Thank you.
Дръж. Да започваме. Лъки, не! Лъки, спри! Така не бива! И аз мога така. Казах ти, спри го! Само се излагаме. Спри, Лъки, спри! Това е Жан-Жак, изкуствоведът. Самият Жан-Жак? Леле, майчице! Сър, нека ви покажа работите на нашите майстори. Заповядайте. Гледайте. Цветя! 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 До гуша ми дойде от тях. Това не е изкуство. Стават само за тапети. Какво правиш, Лъки? Така ще загазим. Това пък какво е? Това не е изкуство. Това е красота. Този слон притежава душата на велик творец. Това е най-добрият ми ученик. Моите поздравления, маестро. Благодаря ви. Тази картина е моя. 5000. Няма да я отстъпя на никого. 5200. Готов съм да убивам заради нея. 6000. 6600. Кой? Кой сме? 7000. Браво на теб. И 500. Не на мен, на Лъки. 8000. 9000. 10000. Продадено. Това е рекорд за школата ни. О, Боже! Жан-Жак купи картината. Купи я! Не може да бъде! Ако обичате, моля за внимание. Ето момчето, което тренира гения ни. Неговия водач. Заслугата не е моя. Две хиляди? 2400. 3000. 4. 4500. 6000. 6500. 7000. 8500. Продадено.
Животното. Ела, Лъки. Мили Боже! Невероятно! Не съм виждал слон да рисува така. Изумително е! Прекрасно! Прекрасно! Става. Май са влюбени. Слоновете ни? Сърдиш ли се? Не. Всеки може да се влюби. Това е новият му дом. Харесва ни. А ти ще живееш тук. С кого?
С никого? Явно вече сме съседи. Почини си. През уикенда работим двойно. Това ли ти е вечерята? Не мога да готвя. Лесно е. Огън. Огън. Чесън. Пиле. И зеленчуци. Оризът. Яйце. Люто е. С подправки животът е по-хубав. Не искам нищичко да се променя. Стой, Лъки! Стой, нека я прегледат! Бременна е. Ще става майка. Винаги съм бил до Лъки. Той вече има семейство. И аз съм му семейство. Някой ден ще обучиш тяхното слонче, както си обучил Лъки. Аз ли? Разбира се. Ти най-добре познаваш слоновете. Така ли? Добре. Кога ще се роди бебето? След почти 2 години. Това е много време. Е, нали ще е голямо бебе? Лъки! Ела! Ела! Побързайте, шоуто започва. Лъки, ела! Лъки, върни се! Хайде, Лъки! Бързо, бързо! Сега! Кенди, стой! Кенди! Лъки, ела веднага! Стой! Стой! Не! Върнете се! Ей!
Защо ги връзват? Искаш Лъки да избяга ли? Не. Е, днес ще постои така. Може би всички трябва да се наспим. Не разбирам защо иска да избяга. Ето ти една главоблъсканица, реши я. Отивам да освободя Лъки. Мисля, че това иска. Пусни Кенди с него. Върви да спиш. Лъки и Кенди вече са семейство и се обичат. Той ще я забрави. С теб така ли стана? Дори с нас да е станало така, не бива да се случва с тези, които обичаме. Върви! Пускам те! Свободен си! Вече може! Върви! Бързо да не размисля! Тръгвай! Лъки! Тръгвай, Лъки! Върви! Хайде, Лъки, не спирай! Кенди, чакай! Кенди, стой! Кенди! Исках да се сбогувам с приятелите си. Да не съжаляваш? Семействата не бива да се делят. Нали така?
обичам те, Лъки. Винаги, винаги ще те обичам. Какво ще правим? Отиваме си. Какво направихте? Ние, т.е. аз ги пуснах. Двете ми звезди? Искат да са семейство. Те са семейство. Аз им отворих и си отивам. Двамата ги пуснахме и си отиваме. Защо? Защото и ние сме семейство. Няма да се разделяме. Слоновете са си ваши. Но защо да напускате академията? Ами, вече нямаме слонове. Е, имам много слонове и имат нужда от учители по рисуване. Наистина ли? Имате редки умения. Бихте ли останали и двамата? Да. Оставаме ли? Кажи да. Съгласен е. Добре, да вървим. Днес имаме шоу. И стана така, че осиротялото момченце вече не беше сирак, защото откри не само приятел, но и сестра. След като намери един приятел, лесно намери и втори, а след това и много други. След време създаде и свое семейство. Това беше тайната на щастието, която откри и Лъки. И докато момчето растеше и обучаваше слонове, които ставаха чудесни художници, Лъки и Кенди създадоха нещо свое. Семейство и потомство. Гледахте игралния филм «Моят слон Лъки». Сценарист и режисьор Ерик Шуап. Оператор Скот Галински. Музика е Патрик М. Шмидц. Участваха Фърст Хун Чан, Сон Буун, Таньярат Прадитан, Хонг, Чарли Сунг Кавес и други.
Филмът е обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2020 година. Преводач Деляна Стоянова. Редактор Веселина Паршорова. Тон-режисьор Майя Зарчева. Ролите озвучиха артистите Петя Миладинова, Лина Шишкова, Николай Николов, Васил Бинев.